Спите ли лошо? Събуждате ли се няколко пъти през нощта? Чувствате ли се уморени сутрин, без енергия, без желание и с разклатено настроение? Може би това, което ви се случва, не са просто неща за възрастта. Възможно е тестостеронът ви да замлъкне и всичко започва с съня. Науката е доказала, малкото сън драстично намалява естественото производство на тестостерон, дори след 60 годишна възраст. А с това идва и умора, загуба на либидо, мускулна слабост и дори тъга без причина. Но добрата новина е, че можете да обърнете това по естествен начин, с прости навици, които възстановяват съня ви, енергията и мъжката ви идентичност. В това видео ще разберете как сънят пряко влияе на хормоните ви, какво да направите, за да си възвърнете тестостерона без изкуствени заместители и защо ключът към жизнеността ви може да е в възглавницата ви. Гледайте до края, защото здравословното стареене не е късмет. То е рутина. И тази рутина започва с добър нощен сън. Абонирайте се за канала за още видеоклипове за здравето, жизнеността и дълголетието след 60 години, с реални, вълнуващи и променящи живота обяснения. Когато Ген Жуао пристигна в офиса за рутинната консултация, това, което го притесняваше най-много, не беше физическа болка, а постоянна умора. Сякаш тялото му беше забравило какво е да се чувстваш жив. Той беше на 68 години, ходеше всеки ден, хранеше се сравнително добре, но месеци наред се чувстваше изтрит. Събуди се без енергия, настроението му се променяше като есенни облаци и нещо друго го караше да се чувства неудобно. Либидото му беше изчезнало. Не беше липса на желание да обича жена си. Сякаш нещо вътре в него беше изключено. След няколко теста стана ясно. Нивата на тестостерон са под идеалните за възрастта й. Но най-голямата изненада дойде, когато лекарят го попита нещо на пръв поглед просто: "Как спиш, Джон?" Джон се усмихна, без да разбира връзката. "Спя лошо, докторе." Но това е възраст, нали? Истината е, че не е така. И това е голямата повратна точка на тази история. Сънят не е просто почивка за тялото, той е един от най-мощните биологични стълбове, които регулират нашите хормони. Особено в случая с тестостерона, хормонът, който дори при възрастните хора остава от съществено значение за настроението, мускулната сила, разположението, либидото и дори паметта. Сериозни проучвания, публикувани от институции като Чикагския университет, показват, че мъжете, които спят по-малко от 5 до 6 часа на нощ, имат спад до 15% в естественото производство на тестостерон за по-малко от седмица. За да ви дам представа, тази капка може да бъде еквивалентна на почти десетилетие хормонално стареене. Но защо се случва това? По време на дълбок сън, особено между полунощ и 5 сутринта, тялото навлиза в фаза, наречена REM сън и дълбок сън с бавни вълни, които са времената, когато има най-големия естествен пик на освобождаване на тестостерон. Ако се събуждате много пъти през нощта, спите до късно или имате фрагментиран сън, тялото не достига този цикъл с интензивност и хормоните вече не се произвеждат както трябва. Нещо повече, малкото сън активира кортизола, известен като хормон на стреса, а високият кортизол се бори с тестостерона, което прави производството и действието му в организма още по-трудно. Сега си представете този цикъл. Спите лошо, тестостеронът ви спада, се чувствате по-уморени, раздразнителни, без либидо. Това се отразява на съня ви. Цикълът започва отново. Това е така нареченият порочен кръг на хормоналната умора. И за съжаление много възрастни мъже живеят в него, без дори да го знаят. Но най-важното е, има изход. Чрез подобряване на качеството на съня, много мъже са естествено в състояние да възстановят значителна част от тестостерона си, без да се налага незабавно да прибягват до изкуствени заместители. И това започва с прости стъпки, които може да изглеждат малки, но имат дълбоко влияние върху биологията. Първият от тях е да се разбере времето на хормонално освобождаване. Човешкото тяло, дори с възрастта, остава синхронизирано с дневната светлина. Мелатонинът, който е хормонът на съня, трябва да се освободи естествено в края на деня, така че тялото да навлезе в правилната фаза на дълбока почивка. Но за да се случи това, е необходимо да се избягват бели и сини светлини поне час преди лягане, като телевизия, мобилен телефон, компютър. Да, този малък поглед към телефона ви преди лягане може да саботира съня ви, а с него и тестостерона.
Друга важна стъпка е температурата на околната среда. Спането в по-тъмна и по-хладна стая помага на мозъка да влезе по-бързо в правилните фази на сън. Проучванията показват, че температурите между 18 и 21 градуса са идеални за производството на мелатонин и за по-дълбоки цикли на съня. Но може би най-забравената част е дишането. Много мъже над 60 годишна възраст развиват сънна апнея, кратки паузи в дишането през нощта, които пречат на мозъка да достигне дълбокия стадий. А най-тревожното? Повечето не знаят, че го имат. Събуждането с усещане за задушаване, силно хъркане, сънливост през деня, сутрешно главоболие или сухота в устата при събуждане са ясни признаци. Ако получите някой от тези симптоми, посетете лекар и проверете съня си. В много случаи само лечението на апнея е достатъчно, за да се нормализира производството на тестостерон и да се възстанови жизнеността, която изглежда загубена. Историята на Ген Жуао не свършва до тук. След като започва да следва тези указания, намаляване на светлината през нощта, спане в тъмна стая, избягване на екрани, коригиране на времето за лягане и лечение на лек случай на апнея, той се връща в офиса след 3 месеца с различен блясък в очите. Изпитите му показват подобрение. Но най-добрият резултат не беше на хартия, той беше в начина, по който той говори за съпругата си. Доктор, мисля, че се върнах към мъжа, когото тя познаваше. Случаят на Ген Жуао е по-често срещан, отколкото си мислите, и не се случва само на мъже. При жените, особено след менопаузата, липсата на сън също пряко пречи на хормоналната регулация. Но при зрелия мъж тестостеронът играе още по-чувствителна роля, когато сънят е нарушен. Често проблемът започва почти неусетно. Възрастният човек започва да спи по-късно, защото се чувства по-малко сънлив. Събужда се няколко пъти, за да отиде до тоалетната, чувства се горещ или просто има препускащи мисли преди лягане. Резултатът? Сънят престава да изпълнява биологичната си функция и тялото влиза в състояние на продължителна будност. Това генерира микрострес, който засяга не само тестостерона, но и имунната система, метаболизма и настроението. Науката вече потвърди, че мъжете с хронично лишаване от сън имат спад в костната плътност, намалена мускулна маса, по-голямо натрупване на коремни мазнини и по-висок риск от развитие на сърдечно-съдови заболявания. Всичко това е свързано с спада на тестостерона, често причиняван само от лошо качество на съня. Но ето добрата новина. Тялото, дори на възраст над 60 или 70 години, има впечатляваща способност за регенерация, когато намери правилните условия. И един от първите признаци на възстановяване на тестостерона след подобрен сън е връщането на жизнената енергия сутрин. Това усещане да ставаш от леглото с желанието да живееш. Звучи просто, но за много мъже това е като връщане назад във времето. Следователно, в допълнение към съветите, вече споменати в предишния блок, има по-пълни стратегии, които могат допълнително да подобрят този естествен процес. Нека разгледаме някои от тях сега. Първо, създайте фиксиран ритуал преди лягане. Мозъкът свързва повторението с безопасността. Ако възприемете набор от навици всяка вечер, като пиене на топъл чай, четене на тиха книга, вземане на топла вана и изключване на осветлението по едно и също време, тялото ви започва да разбира, че е време да се изключите. Този прост ритуал може да намали нивата на кортизол и да улесни производството на мелатонин, благоприятствайки нощния хормонален цикъл. Water. Включете храни, които благоприятстват съня и тестостерона. Плодове като банани, авокадо и череши са богати на триптофан и естествен мелатонин. Храни като яйца, тиквени семки, ядки и зехтин осигуряват добри мазнини и микроелементи като цинк и магнезий, от съществено значение за производството на тестостерон. Избягвайте захарта и ултрапреработените храни през нощта, тъй като те причиняват скокове на глюкозата и инсулина, които нарушават съня. 3. Правете дневни разходки. Излагането на слънчева светлина сутрин, дори за 20 до 30 минути, помага за регулиране на биологичния часовник, известен като циркаден цикъл. Този контакт с естествена светлина регулира вътрешния часовник, благоприятствайки производството на тестостерон сутрин и естественото начало на съня през нощта. 4. Постепенно намалете дрямката през деня. Много възрастни хора подремват дълго след обед, което влошава дълбокия сън през нощта. Идеалното е дрямката да бъде кратка, максимум 30 минути преди 15 часа.
Това поддържа налягането на съня адекватно за нощта и предотвратява намесата в хормоналните цикли. 5. Естествено, оценете еволюцията си, нямате нужда от скъпи тестове всеки месец. Обърнете внимание на сигналите на тялото: сексуален апетит, по-стабилно настроение, повишено разположение, подобрено разсъждение, лекота на ставане сутрин. Всичко това е индикация, че нивата на хормоните ви се връщат към баланс. И ако дори и с всички тези промени симптомите продължават, тогава е време да говорите с професионалист, специализиран в хормоналното здраве, за да прецените нуждата или не от заместителна терапия. Но никога преди да не опитвате естествените начини. Най-мощният хормон в организма не е в бутилка, той е в часовете на добър сън. И това, което мнозина наричат старост, често е просто уморено тяло, което иска истинска почивка. Тестостеронът не е просто хормонът на сексуалността, а той е хормонът на мъжката идентичност. Това е, което определя тона на гласа, силата на мускулите, интензивността на мислите и емоционалната твърдост. Загубата на тестостерон не е само въпрос на либидо, това е загуба на жизненост, но за да го възстановим, това е да се възстановим. И първата стъпка към това, за повечето мъже, е на възглавницата. Не е необичайно да се намерят мъже над 60 години, които казват фрази като «О, това е възрастта». Да бъдеш без желание е нормално, след като остарееш. Свикнах с умората. Но да свикнеш с умората не означава да приемеш стареенето, то е да се предадеш на дисбаланса, с който може и трябва да се бориш. Истината е, че стареенето не трябва да означава гасене на огъня вътре в себе си, а тестостеронът е едно от най-важните горива за този огън. Когато мъжът спи добре, той произвежда тестостерон по-ефективно. Когато тази продукция е балансирана, той се чувства по-скоро като жив. И животът на този етап от живота не е просто да бъдеш тук. То е да участваш, да бъдеш емоционален, да се смееш на глас, да обичаш, да се движиш с увереност. Добрата новина е, че противно на това, което мнозина мислят, мъжкото тяло има способността да реагира на естествени стимули, дори в напреднала възраст. Проблемът е, че малко мъже получават тази информация. Проучване на Националната фондация за сън в Съединените щати показва, че мъжете на възраст над 60 години, които поддържат средно 7 до 8 часа дълбок сън, имат до 30% повече нива на тестостерон от тези, които спят по-малко от 5 часа. Разликата между двете групи не е в лекарствата, а в рутината. По-важното е, че същите тези мъже имат по-малко симптоми на депресия, повече сексуален апетит, по-голяма мускулна сила и по-добра памет. Всички тези ползи започват от една и съща точка на баланс – възстановителен сън. Вместо да търсите бързи решения или чудодейни добавки, трябва да се върнете към основите. По-добрият сън е първата и най-безопасната стъпка за възстановяване на връзката със собственото ви тяло. И това може да се направи на всяка възраст. Ето един реален пример. Група мъже над 65 години в здравен център в Южна Бразилия участваха в програма за сън и естествено здраве. Те се научиха да създават нощни рутини, да подобряват диетата си, да правят дневни разходки и да избягват изкуствената светлина през нощта. Резултат: след 3 месеца 80% от участниците съобщават за подобрение в настроението, сексуалното представяне и качеството на съня. Никой от тях не е използвал хормонален заместител. Тайната е да се спазва ритъмът на тялото, нещо, което съвременната медицина започва да преоткрива. Но внимавайте, всяко тяло е уникално. Ето защо е важно да наблюдавате собствените си признаци, да поддържате изпитите си актуални и винаги да търсите професионално проследяване. Хормоналното здраве не е естетика или суета, то е автономия, благополучие и достоинство. Ако четете това и се чувствате уморени, обезсърчени, нискоенергични, промени в настроението или либидото, не приемайте това като неизбежна част от възрастта. Може просто тялото ви да иска истинска почивка. Може да е тестостерон, който се опитва да ви каже, че все още има сила. Просто трябва да бъде събуден по правилния начин. Да спиш добре. Умната. Слушайте какво се опитва да ви покаже тялото ви. Защото здравословното стареене не е въпрос на късмет. Това е избор. И този избор започва всеки ден преди лягане. Коментар. Спите ли добре? Чувствали ли сте някога, че умората е променила настроението или желанието ви? Споделете го с някой, който усеща как енергията избледнява.
И може би просто трябва да спите по-добре, за да се върнете към интензивния живот.